За добрите намерения и добрите действия продължаваме да говорим и в България. Сутрин повече от 2/3 или 67% от студентите по медицина биха се включили в битката срещу COVID-19. Това са резултатите от проучване, което бъдещите лекари направиха помежду си след апела на здравния министър да помогнат на изнемогващите медици в COVID-отделенията. Въпреки тези резултати, въпросителните са много. Асоциацията на студентите медици в България ги обобщава. Един от тях е да бъде създаден регистър на доброволците, за да може по мащаб им да се разпределя равномерно за всички болници в страната. Един от тези, които вече се включват за втори път и влизат в най-опасното отделение на Военно-медицинска академия, е Диан Ганев. Включваме го сега на нашата Viber връзка. Добро утро, му казвам. Добро утро. Нека да направим разликите и отликите между първия път, когато влязохте като доброволец. Пролета сякаш обстановката и за болниците, и за страната беше много по, как да кажа, ненатоварена от гледна точка на брой новозаразени. Усещате ли го и вие? И какво е първоначалното усещане, когато отново прекрачихте прага като доброволец и влязохте във Военно-медицинска академия? Ами да, всъщност това е основната разлика, която аз направих, тъй като през пролета беше този вирус и цялата пандемия беше по-сюрреалистична. Все още осъзнавахме какво се случва. И тогава така бяха нещата. Докато сега виждам, че хората са много изморени. Те са на прага на силите си и пациентите обаче не спират да идват. Примерно днес има още 4000 души, които са били позитивни за PCR за COVID, което означава, че пандемията влиза в една спирала, която обаче се изкачва. Кажете ми, каква беше основната ви мотивировка да го направите това нещо? Първия път давахте интервюта, когато влязохте, тъй като вие сте буквално един от първите доброволци и то стажант лекари, които влизат да помагат на вашите колеги с повече опит и експертиза, но тогава беше заради затворения университет. Искате по този начин да трупате реален стаж и опит. Същата ли е сега мотивацията ви или вече наистина осъзнавате, че трябва да помагате на системата, която изнемогва? Ами сега мисля, че това е основното нещо, че трябва да помогнем на системата, защото ето вчера излезе тази заповед на министъра на здравеопазването, че се откриват болниците, ще трябва да откриват по 200 легла, тези най-големи болници. Което означава, че трябва да има хора, които да обслужват тези пациенти. И това поставя отново въпроса за кадровия дефицит в системата, който с нашата асоциация искаме да решим. Така че основно сега е проблема с кадрите и това, че има много болни, които трябва да се обгрижват по някакъв начин. Хайде сега откровено и от първо лице. Какво сте делегирани да правите като доброволци? Какво ви възлагат? Какво може да правите? Освен, примерно, да помагате създаването на храна. Изисква ли се от вас все пак и чисто медицински да правите някаква експертиза, да следите, да давате изследвания или, примерно, не знам, да вливате някакви препарати и някакви лекарства, от които се нуждаят болните? Ами, всъщност много от моите колеги имат опит като помощници на сестрите или сестри в различни болници, тъй че те освен че учат за лекари, имат тази експертиза, така че част от хората могат да се включат и точно в тази насока. Отделно ние може да помогнем чисто в амбулаторен аспект, когато пациентът идва, насочен с направление от личния лекар или от някой друг лекар за PCR. Ние може да му вземем PCR-а, като по този начин правим деня по-лек за лекарите, които работят от 9 месеца това нещо. Отделно можем да участваме в самата организация, в самото заведение, в амбулаториите имам предвид, тъй като това наистина е доста стресова ситуация. Хората са много напрегнати, чувстват се оплашени и просто е необходимо някой, който да ги менажира през деня. Какво най-много липса в болниците според вас? Ясно е, че човешки кадри, ясно е, че хората, които така ли иначе са на пост и са останали на смяна и не са били покусени и те самите, защото и медиците страдат от тази вирусна инфекция, също изнемогват, но от какво според вас има най-много липса и дефицит системата? Ами, ако питате за системата на здравеопазването, мисля, че и липсва дофинансиране, така че лекарите и сестрите да получават нормални европейски заплати.
Но иначе от гледна точка на осигуреност към апаратура и лични предпазни средства, мисля, че системата е преосигурена от това. Добре, да, чисто организационно, защото предполагам и вие като цялото общество сте посрещнали този апел на здравния министър и въобще на държавните власти да подпомагат доболничната помощ, да подпомагат студенти по медицина, които са в по-късен курс и специализантите да помагат с смесени чувства. И го казвам не случайно, защото да, ясно е, че вие сте абсолютно точно хората, които трябва да се притекат на помощ. От друга страна обаче, държавата все пак трябва да ви обезпечи и вас. Доколкото знам, тази доброволческа работа по никакъв начин не е регламентирана. Тя абсолютно нито ви дават някакви финансови стимули и на вас. Отделно от това, сякаш е неравномерна. Не се знае в кои болници има необходимост да се струпват само май в големите болници. Така ли е това? Да. Някакси в вашето изложение прозира и отговор на вашия въпрос какво липсва. Ами липсва организация, която да всъщност да направи така, че по-лесно ние се включваме в борбата с COVID. И въобще по-лесно да си учим на медицина, защото ето в момента нямаме медицински, университетите не работят и ние си стоим по къщите и имаме някакво дистанционно обучение, което не е достатъчно добро. И просто е дълновидно от страна на властите да използват този ресурс, който са около 6000 студенти по медицина в България и то в най-големите градове, дълновидно да ги организират по някакъв начин. Или, примерно, проблема с това, че няма легла по болници, една линейка, примерно, не знае къде има легла. Ами, това може да се реши с една електронна система, която може да стане буквално в рамките на една седмица. Ама вижте, те пак предлагат много по-аналогови неща. Хубаво е, вие мислите като съвременен млад човек за електронни системи, за електронни регистри. Сякаш държавата там много се бави. Сега те ще разполагат и ще има радиостанции, с които да комуникират линейките с болниците. Не е ли много демоде, не е ли много ретро всичко, което се предлага? Не са ли закъснели тези решения, не се ли загуби ценно време? Дори таксиметровите шофьори ползват таблети в таксито, който се е возил на такси, вече знае. Така че радиостанцията, предполагаме, е измислена преди 200 години и към днешна дата можем да се справим, според мен, доста по-добре. Я кажете вие този регистър, как си го представяте? Изобщо младите студенти, медици, като посредници между този дефицит в системата и между онези, които се нуждаят от лечение и от навременна медицинска помощ? Да, ами това може да бъде една подкатегория в сайта на Министерството или в един информационен портал за коронавирус и просто болниците да се регистрират там, където да дават информация от какви хора имат нужда и в каква бройка. А от другата страна една отделна подкатегория, регистрация за студенти, където студентите да се регистрират и да посочват дали имат опит като сестри, дали имат кой курс, къде се намират в момента, за да може максимално добре да се разпределят и просто те ще бъдат ще се съвместят по локации и ще трябва да има един екип от примерно 3-4 души, които да ги прозваняват и да комуникират с тези хора, за да могат с директорите на болничните заведения и с студента, за да може да се включи договор, трудов договор или граждански договор и да се постъпи както трябва, защото сте прав, няма примерно закон за доброволчество в България, което да регламентира какво заплащане ще се получават, извънредно или не. Смятате ли, че се злоупотребява с това и че в момента и част от работодателите, и част от големите болници, защото видяхме и такива обяви в интернет пространство, вие дори бяхте качили на вашата Facebook стена една такава обява с така не особено ласкав коментар и напълно основателно. За това, че се очаква много, разчита се много на тази доброволческа помощ, но насреща изрично се подчертава, че не е предвидено заплащане. Да, абсолютно. Това беше от кампанията на Българския лекарски съюз, който реши да направи това, което ние предлагаме, но по някакъв начин, който въобще не защитава интересите на студентите. Как може да една болница да иска доброволци да влизат в COVID, без да им се заплаща и то да обслужва територията на цялата болница. Това за мен не е нещо, което е адекватно в тази ситуация. Тъй като виждаме, че и хората са наплашени още повече. Имаше случаи на починали млади хора на 21 години, едно момиче и предполагам още, които аз вече не мога да следя в медиите.
Има ли резон в това студентите като вас и доброволците да помагат не толкова в COVID-отделенията? Разбира се, това е понякога въпрос и на техен избор, защото знам, че вие проявявате интерес към инфекциозните болести и въобще този раздел и тази патология, но има ли резон в това те да помагат в другите отделения и другите заболявания, които така ли иначе в момента сякаш са пренебрегнати, защото целият фокус е изместен към COVID и справянето с коронакризата? Ами в момента, за да се реорганизират нещата в болниците, за да се открият 200 легла, се закриват отделения или се преместват, примерно, и стават смесени отделения. Имам предвид, закриват се някои от вътрешните клиники, като ендокринология, примерно, и други, които не са вътрешни. Но да, тази идея беше изразена от ректора на Медицинския университет София, академик Трайков, където студентите да могат да влизат в отделения, които не са COVID, и да по този начин да освобождават сестри или лекари, които да влизат в COVID. Аз мисля, че това е добра идея, но все пак студентите по принцип имат опит в работата в болници, повечето хора, и те могат и директно да помогнат на COVID. Но не държим, нали? Защото има някои особености. Примерно трябва да се спазва много добра стерилност. Има някои специфични неща в инфекциозните отделения, които трябва да се научат за една-две седмици. Личен въпрос, господин Ганев. Разколебахте ли се или по-скоро затвърдихте желанието си да останете част от здравната система на България? Вие като всички глобални вече и съвременни хора имате абсолютно шанса да се котирате и да използвате вашите умения и в други държави. Да не стане така като онзи студент в репортажа от обществената телевизия, който каза липсва система. За щастие след един месец заминавам за Штутгарт, където ще работи като лекар. Вие от тази група ли ще станете или ще останете в България да спасявате тази виждаме доста разклатена система? Ами, краткият отговор е, че ще се борим още с системата. И аз прогнозирам да остана в България за едните няколко години, като искам всъщност тук да специализирам. Искам да ви питам, тъй като споменахте, в университета казахте не работи или работи по-скоро в дистанционна форма, като всички висши учебни заведения в страната. За медицината това приложимо ли е? Една специалност, една сфера, която така или иначе много разчита на практиката. Какво дистанционно може да учите въобще? Особено пък за хора, които са след пети курси, които така или иначе предполагам вече много повече наблягат на практиката. Ами не, това въобще не е приложимо, защото ние на практика учим медицина задочно в момента и в това няма никаква квалификацията на тези хора след време. Не знам как ще бъде наваксана, въобще дали ще може. И това ще отрази много лошо на тяхното бъдещо развитие. Те трябва да пипнат пациента, за да могат да разберат този симптом и да го разпознават в диагностичната си дейност за напред в тяхната си практика. Всичко това ще бъде после инициатива на всеки един студент сам да се научи на това нещо, докато минава през другите курсове, през другите дисциплини в отделните курсове. И нещо друго, което исках да кажа. В чужбина стажант лекари като мен, понеже извънредна обстановката, всъщност те ги мобилизират. Говоря за Франция, Великобритания. Извършват така мобилизация, като те завършват служебно. Тоест се прескача тази дупка от 6 месеца или между 6 месеца и 12 месеца. Или много по-бързо се наваксва? Не. Прескача се тази дупка от 6-12 месеца, където са държавните изпити и стажове, и всъщност се дипломират. Това е риск да се дипломираш без държавен изпит? В крайна сметка, то удостоверява това какво си научил и какво си постигнал през всички години. Не, идеята на държавните изпити е, да, наистина такава, но тези дисциплини всъщност те са взимани през годините. Така или иначе, т.е. все едно полагаш втори път този изпит. Да, това е един друг дебат и не мисля ще да отделяме повече време. Един призив от вас като човек, който е бил и отново е в COVID-отделение на една от големите болници, ВМА, заедно с Пирогов, може би най-натоварени от всички като брой на пациенти с положителен резултат на коронавирус. Какво бихте казал на тези, които не вярват, че има такъв вирус?
Ами който не вярва в гражданите, може да се запише като доброволец и да дойде и да види ситуацията. Мисля, че още с влизането в двора ще види една дълга опашка, която ще го стъписа. И така, а иначе към моите колеги ги апелирам да се запишат в това, което предстои да направим, за да могат да се включат достойно в битката с COVID. Аз ви благодаря много. Пазете се и вие, тъй като наистина сте в непосредствен досег с това опасно на моменти заболяване. Да, за голяма част, особено пък за младите хора, то не е такова, но въпреки всичко не трябва да сме безхаберни, точно обратното. Ако това се сбъдне и онези 67%, които според анкетата са наистина се превърнат в реални доброволци, може би наистина това ще запълни поне временно проблемите и пролуките в нашата здравна система. Разбира се, това не бива да ни успокоява.